Здравейте! Казвам се Димитър Пишев, завършил съм Националната академия за театрално и филмово изкуство Кръстьо Сарафов и съм актьор. До този момент съм участвал в два игрални филма с второстепенни роли, посоки на режисьора Стефан Командарев и в кръг отново на Стефан Командарев. Освен това, аз съм снимал едно рекламно видео, два студентски късометражни филма, един пилотен епизод за български сериал и един музикален клип. Тъй като споменах музиката, може би е добре да кажа, че освен актьорското майсторство, аз се занимавам и с музика и много я обичам. Пея, свиря на китара и даже съм част от един дует, с който правим авторска музика, правим концерти. На тях свирим и кавери, разбира се, няма как само авторска музика. И дори понякога свирим на улицата. Освен музиката, актьорското майсторство, аз много обичам спорта. Например, много обичам да отида да гребя с каяк на язовир или на море, или на река, няма значение. Или пък просто да се обадя на приятели и да се съберем да играем в футбол. Освен това, много обичам и спортното катерене. Мисля, че това е всичко. Очаквам да се срещнем.